Хора, тук вижте какво пише. Тук пише Emotional Taste. Тоест, че тук има някакво временно изложение на тук на сградата заведенията. Примерно Йобо, Pure и Capital Fort. Тук на заведението някакво изложение има Emotional Taste, Cool Gourmet. Сега хора ще разгледаме този офис. Дори хора тук има фитнес. Ето, какво представлява. Ма той да не е, но не. Сега хора ще разгледаме тази конферентна зала, този офис. Сега ще влезнем вътре. Ето. Бъди. Ето. Хора, ето го какво представлява този хубав офис. Ние хора за първи път да влезнем в хубавата Capital Fort сграда, офиса да влезнем там в конферентните зали. Ето то дори хора, вижте тук какво пише. Пише Conference Hall Сохо. И тук хора, както можете да видите, пак тук за първи път ги сещаме тия джентълмените тук тук на ксерокса на Ждиненка, тук джентълменчетата от сградата, които те тук пак са корпорация от ксерокс принтерите в сградата. И пак за пореден път хора ще ви кажа, че и в тази сграда, пак тук за пореден път хората са сложили хората да си печатат качествени принтери на Xerox. Ето. С тия джентълмени на копирка, лазерка на Жененга. Сега ще влезнем хора вътре тук в конферентните зали. В този офис. Мале хора, погледнете тук какви диванчета си има. Погледнете тук. То дори хора ние мога да седнем тук. Погледнете хора. Каква гледка си имаме хора. Те дори хората ме гледат малко странно, защото в момента се намираме за първи път на етаж 2, тук при конферентните зали. Ето, Манхатан конференс рум. Ето, сега ще влезнем вътре. Мале хора, аз наистина хора ще се превърна някой път в бизнесмен. И ще почнем тук да монтирам тук неща и да почнем да креатвам тук маркетинг и такива неща. И тук, както можете да видите, имаме бяла дъска. Ето тук маркерчета има някакви. И я да се подпиша. Чакай. Ето тук сега ще се подпиша. Да може хората да ме знаят, че и аз тук нощем си го казвам, че аз тук работя. Но това го казвам, нали, нощем. Ето, дори тук аз се подписах. Мале, някой ми звъни, тата ми звъни, така че хората трябва да побързам. Ето, тук ето бялата дъска и се подписах. Ето, както хора, тук има и кафе машина, хората си пият кафенце. Ето хора, дори има и други конферентни зали, има град, Сити. Те го наричат Сити хора, защото да гледат гледката на града, на шосето. Ето, както тук хора има Нью Йорк конференс хол. Тоест, конферентна зала на Нью Йорк.